царят на мрака. Сис михли гладиус михаелис, ин виртуле, елохим сабаот фугланд, ат эспиритис тенебрарум, ет рептила терае. Thank you.
Вартано штор конкурисант на онлина. Няма религия повисша от истината, наклонена черта, източна мъдрост, наклонена черта. Малко народи в световната история могат да се похвалят с толкова величаво минало и основание за национална гордост като българският, но аз познавам само него с хронична амнезия и самоунищожителен скептицизъм спрямо собствената си значимост. Този абсурд може да се обясни, от една страна, с неимоверните усилия на нашите могъщи, вековни врагове и освободители да заличат всички оригинални документи, свидетелстващи за истината, а от друга, с егрегора наклонена черта енергийната матрица наклонена черта на територия на България, която е под мощното влияние на планетата Сатурн в Козирог, което превръща всеки роден тук индивид в месия водач и закрилник на другите или в отявлен нихилист и циник. Тези два решаващи фактора сега предопределят не само нашето ниско самочувствие, но и незавидна съдба, предопределили ни през последните столетия ролята на вечно губещата страна. За неоснователната липса на национално достоинство заслуга имат и хората, които Димитър Съселов нарече служебни историци, които не са в час по много от възловите теми от миналото, но тази за богомилството и богомилите за повечето от тях е абсолютна тера INKODNITA, което е много жалко, защото неправилното интерпретиране или изопачаване на едни от най-важните събития от средновековието е, меко казано, светотътство. Много научни светила са се докосвали до върха на айсберга, на онези величави събития и хора, но системно заличените дири на въпросното учение и вменяването му за ерес не са им позволили да вникнат в неговата същност и дълбочина. Става дума за Тодор Икономов, Стилиан Чилингиров, Найден Шейтанов, Марин Дринов, Иван Иванов, Христо Досев, Димитър Юрданов, Михаил Геновски, Янко Сакъзов, Иван Шишманов, Иван Клинчаров, Христо Въргов и много други интелектуалци. През 1925 година излиза от печат сборника на Акад Юрдан Иванов «Богомилски книги и легенди», в която той е събрал цялата оцеляла дух век богомилска книжнина, но липсата на елементарни познания по www.spirealata.net и www.spirealata.net 2. Езотерика, което е водещото начало на това духовно движение, не му позволява да прозре тяхната значимост, която руснака на Пипин обобщава така. Историческото значение на цялата богомилска литература се състои в това, че тя е била допълнение и отчасти противодействие на онази официална църковна литература, която от самото начало се е увлякла от догматическата схоластика, снадутостта и формализма на византийците, без да отдаде достатъчно внимание на научния характер на образоваността нито на нуждите на народа от жива поучение и поетическа храна. По мое мнение, най-високата оценка за делото на богомилите дължим на поета Теодор Траянов, че богомилството е превърнало българите в богоизбран и звездочел народ. Тази тема е дискутирана много пъти в школата на българското бяло братство, изгревът, действал в София през периода 1922-1944 година, където поощрявани от учителят Бейнса. Дуно наклонена черта доктор Петър Дънов наклонена черта са изнасени множество реферати, есета и сказки от неговите последователи Георги Драганов от Ямбол, лечителят Петър Димков, астролога Николай Дойнов, Борис Примов, есеиста Георги Томалевски и Сава Калименов, който гордо заявява, ако има нещо в българската история, което заслужава преклонението и възхищението на всеки разумен човек, безразлично от каква народност е той, това е богомилството. Ако има период, в който духът на българския народ се е издигал до най-високата точка на постижение и творчество, това е периодът на богомилството. Ако има случай, при който България да е застанала начело на цялото човечество, то това е случаят с богомилите. В една малка по обем, но огромна по своето съдържание, книжка «Мисията на богомилството», немският възпитаник доктор Боян Боев разкрива неговата окултна наклонена черта, вътрешната наклонена черта същност и сочи името на идеолога му, най-малкият син на цар Симеон, княз Боян Магът. И нещо повече, авторът обяснява и причината за разгръщането на това движение именно по нашите кръстопътни земи, разглеждайки богомилството като коректив на католицизма и православието наклонена черта, ортодокса наклонена черта. Оказва се, че той е инспирирано от всемирното бяло братство, този вечен бранител на истината и има своя дълга предистория, която обяснява както местните му мащаби, така и топлият прием, който българите оказват на членовете на другите дуалистични движения от Мала Азия, въдворени у нас от няколко византийски императора и последвалото интегриране на нашенците сред западноевропейските народи. Така, според Боян Боев, първият етап е имал за цел да подготви условията за слизането на християнството, т.е. да подготви съзнанието на древното човечество за предстоящите грандиозни религиозни промени. Негови първопроходци са били египетските херметисти, предали щафетата на маздеистите от древна Персия, а после в тайните общества на Ашур наклонена черта, Асирия наклонена черта и Бат-Илон наклонена черта, Вавилон наклонена черта, като накрая тази невидима духовна вълна достига Балканите и е прегърната от тракийските орфици.
В този смисъл, в книгите си братята Гайдарски и Витка Николова в поради тракийския орфизъм, както и други наши съвременни езотерици разглеждат богомилството като естествено продължение на орфизма, оставил дълбоки следи в религиозните възгледи на всички балканци. Втория етап е трябвало да внесе християнството в света. Този импулс тръгва от Индия и чрез египетските терапевти достига Палестина, където е въплътен от тамошните есеи. От тук християнството се разпростира всички съставни страни на Римската империя, Франция, Германия, Англия и всички техни съседи. Третият клон поема пак от Индия, като този път целта е реализацията на божественото. Учение. След езотеричните кръгове на Египет, Сирия и Мала Азия, през век към нея са призвани и българските богомили. През 1935 година излиза и един друг значим труд по разглежданата тема «Богомилското учение» на Антон Глугов, в която подробно са описани както вярванията, така и живота им в комуните наречени общери. Тя е претърпяла още две издания, затова все още може да се намери на книжния пазар. Що се отнася до съвременните медиевисти, поради непознаване на горецитираните факти, пък и на самото учение на Рави наклонена черта учителят наклонена черта Йешуа Ханоцри, което достига до нас след сериозна цензура и редакции, няма как да очакваме някакъв нов поглед към тази, иначе, крайно интересна тема, дори заради тоталния атеизъм, с който тези хора са закърмени. Така, заклеймено от столетия като ерес, богомилство си остава съвършено непознато на българите от последните два. www.spirala.net www.spirala.net 3 Материалистични века, но, слава Богу, всяко поколение има своите посветени, които се въплъщават на Земята, за да не се прекъсне приемствеността във висшите небесни знания. Те разпръскват мрака на всеобщото невежество и по този начин трасират пътя на вечно търсещите човеци, но и за да ни напомнят за величавите битки, които дедите ни са водили заради истината. За пример, че небето никога не ни е оставяло без своята подкрепа, ще посоча професор Николай Райнов, който през 1914 година под псевдонима епископ Симеон. Пише своята изключителна «Богомилство и богомили», чието подзаглавие е «Книга за вътрешните», а това означава, че е адресирана до тесен кръг читатели. Преди години части от нея бяха отпечатани в езотеричното списание «Житно зърно», а сега, макар и доста редактирана, вече я има в интернет, което я прави достъпна за по-широка аудитория. Райнов е автор и на «Богомилски легенди», чието съвременно издание е увенчан с прекрасния увод на Ели Азар Хараш. Своят принос към темата имат господин Христо Маджаров и други неколци на преродени в наши дни богомили, решени на всяка цена да възкресят имената и спомена за святото дело на тези наши велики предци. За съжаление, по-голямата част от писмените източници, които биха могли да служат за изворов материал, на която така много обича да се базира науката, са предназначени за дезинформация, за това от тях не може да се получи дори бегла представа за същността на богомилското учение, докато за него може да се съди по отзвука, който прокънтява първоначално. В Европа, а после и над целия свят, векове след като движението у нас е разгромено. Преди навлизането в същността на темата, се налага малка ретроспекция към първите векове след кончината на учителят Йешуа Ханоцри или Назореят и апостолското дело на неговите последователи, понесли словото и посланията му към Предна Азия, Арменското плато и Кавказ, Черноморското крайбрежие, Балканите, Западна Европа и Албиона. Армения е първата държава в света, приела християнството за официална религия на страната. Това става през 301 година и тогавашният и кратко духовен глава Крикор, Лусаворич наклонена черта Григорий, просветителя, наклонена черта си поставя амбициозната задача да укрепи позициите на новосъздадената институция чрез извисяването на нейната икономическа мощ. По този модел и със съдействието на всички следващи владетели на страната, надпреварващи се да и кратко подаряват на обятни земи заедно с прилежащо население, още с зачатието си, майката църква започва да се отклонява съществено от своето основно предназначение – възвисяване душите на миряните. Но се оказва, че арменците от началото на Вивек все още помнят проповедите на апостолите Тадей и Вартоломей, които ги приобщават към божественото учение и биват зверски убити заради проповедите си. По тази причина, изопачаващата се пред очите им Христова църква отблъсква повечето от тях и поражда, така нареченото пустинничество, при което населението на цели райони напуска своите родни места, за да се установи в непристъпните дебри на Арменското плато, обособявайки се в религиозно-социални общности от типа на есейските комуни, където чрез мирен и благочестив живот тези хора се опитват да живеят според заветите на своя незабравим учител. Между векове в Армения съществуват антиклерикалните общности на бурборитите, меселиените и тундракийците, докато по-известното павликянство, според византийските източници, възниква едва през Вивек за чийто идеолог се сочи арменеца Константин от Малка или Ниска Армения. По онова
Време в съседна Месопотамия гъмжи от други сходни духовни общности, които, въпреки различните си наименования, са обединени около ревностното спазване на равноправието между половете, имущественото равенство, братолюбието, взаимопомощта и всички останали изконни добродетели, на които ги е учил учителят Ишуа. Тяхното изобличение на алчността и покварата сред крепителите на царската и църковни институции подбуждат първите яростни гонения, репресии и разселвания. В името на вековните жертви на тези свои сънародници, арменската църква е извоювала правото си да се нарича апостолическа, означаваща, че е приела учението на Рави Ишуа директно от неговите ученици, докато патриарсите на всички останали православни страни са в тесни синовни отношения с цариградския вселенски патриарх, който традиционно е грък. Заради прякото си съседството с Персия, част от арменците биват силно повлияни от тамошното манихейство, което в началото на хилядолетие представлява осъвременен зороастризъм, а това е учението на Емирови учител на бялата наклонена черта арийска наклонена черта раса Зара. www.spiralata.net. Туштра наклонена черта заристата звезда наклонена черта, познат и чрез погърченото зороастър. Той се въплащава на Земята с мисията да разясни на съвременниците си същността на дуализма, вечната битка между двамата антагонисти Бог в лицето на Ахура Мазда и неговият антипод или сянка Ариман наклонена черта несветлият равно тъмният наклонена черта. Тъй като многобройните тракийски племена пристигат на Балканите от източните предели на Иран, те са убедени огнепоклонници, което дава основание на Александър Алексиев Хофърт да намери много сходства между богомилството и гностико-дуалистичната традиция на митраизма, с характерния за него пиетет към истината. През следващите хилядолетия авторитета на Заратуштра не само че не намалява, а напротив, през четиривековното царуването на Сасанитската династия учението му е модернизирано и заблестява с нова сила, като е въздигната в официална религия на цялата империя. През Футнаев Персия се разгаря остро борба за влияние между заратуштризма и набиращото мощ християнство, което коства живота на един млад и обаятелен проповедник. Запомнен чрез духовното си име Мани, означаващо учителят. Месианската му дарба му позволява да съчетае тези две религии по най-добрият възможен начин, като, при това, дава превес към учението на Ишуа Ханоцри. Той се ражда през 216 година в град Мардино в провинция Вавилон наклонена черта между речието наклонена черта. Скоро популярността му надхвърля регионалните граници и през Сирия достига Египет, а през Туркестан до Северна Индия, Тибет, Китай и пустинята Гоби, където в началото на век са намерени негови оригинални ръкописи. Западният лъч на манихейството пресича Балканите и през Северна Италия и Испания, се установява в южните предели на сегашна Франция, откъдето преминава в Англия. Познаването на това духовно трасе е много важно, защото, след векове, по него ще поемат и извергнатите от България богомили, споделящи идеята на Мани, че доброто обезателно побеждава злото, но това не може да стане без активното участие на всеки отделен човек, който при всички обстоятелства трябва да накланя небесната везна по посока на съзиданието. Той е сочен като автор на много книги, украсени с уникални миниатюри, позначими от които са Шапураган, основното послание, и Мани Евангелие, наклонена черта, учителевото благовестие, наклонена черта. Озовал се всред кръстосания огън на двете успорващи си влияние религии, въпреки огромната си популярност, през 275 година Ману е екзекутиран по най-зверски начин, а учението му, заклеймено като ерес, което въобще не му се отразява кой знае колко, ако се съди по радушния прием, който оказват на последователите му хората от цялата Персийска и Римска империи. Без ни най-малко да омалуважаваме манихейството, това, което отличава богомилството от него, е повисшата мисия на нашенското движение, което, както видяхме, се явява етап от всеобхватния план на Всемирното бяло братство по съхранението чистотата на Божието Слово или поточно казано неговата реставрация след деформациите, които то неминуемо претърпява след цяло хилядолетие. В този смисъл, богомилите се родеят най. Вече Сесиите дало основание на Йордан Табов да назове една от своите книги «Богомилството – вярата на първите християни». Впрочем, юдеинът Филон Александрийски е описал подробно живота на есейските комуни в Палестина. Той извежда тяхното име от латинското HOSIO – чистите или светите и твърди, че с богоугодния си начин на живот, те напълно са заслужили да се наричат така. 50-ти години след него ги посещава и Йосиф Флави, който пише суперлативи за етичните им норми и братски взаимоотношения, като набляга специално върху техните окултни познания и методи на лечение, в които някога е бил въведен и самият Ишуа Ханоцри наклонена черта на Зореят наклонена черта, който, както е известно, се ражда сред тях. Именно заради пророчествата за неговото предстоящо въплъщение на земята, египетският посветен Мойсей премества на Зорейския орден в Палестина, отразено в Библията като бягството на евреите от Египет, което, обаче, няма нищо общо с самият този богоизбран народ. Към този
Орден е принадлежал и Йосиф Ариматейски, комуто е разрешено да прибере и погребе. Мъртвото тяло на младия Рави, както и всичките му последователи, апостолите Симон наклонена черта, Петър наклонена черта, брат му Андрей, Бертоломей, Яков и Йоан бъдещият богослов и други, наречени повсеместно Назореи или Назаретяни. Древното палестинско село Ади и Кумран, за което се заговори във връзка с откритите там древни свитъци, е била само една брънка от огромната верига от огнищата на тяхната общност, чието минало се губи във времето на атлантската цивилизация. Хилядолетия преди появата на www.spirelata.net www.spirelata.net5. Еврейските пророци, първосвещеника на ордена, Емелхиседек предсказва на последователите си за бъдещото въплъщение на Божият син на земята и ги учи, че между Бог и човек не може да има никакъв посредник, като по този начин отнема всички амбиции на гилдията Божии служители от жречесекото и по-късното свещеническо съсловие. Те, от своя страна, при всеки удобен случай мобилизират силите си против един толкова неудобен им възглед и последиците са неизвестни. Прави впечатление, че дори в наши дни на неограничена медийна информираност, повечето кумрански свитъци, наклонена черта над 900 пергамента текстове на арамейски и староеврейски, наклонена черта, под предлог, че ще бъдат реставрирани, потънаха неизвестно къде. Като само единични бройки наклонена черта с помаловажно съдържание наклонена черта са предоставени на някой и друг музей. Познавайки манталитета на официозите от Ватикана и Истанбулската патриаршия, искрено се опасявам дали те скоро ще видят бял свят, а ние тях, но, дано да греша. Ето някои от есейските ритуали, за които споменават горе цитираните автори. Убедени вегетарианци, те никога не са яли труповете на убити животни, нито са принасяли такива в жертва. Всъщност, жертвоприношение наклонена черта също както джихад, наклонена черта, означава представяне в нозете на Бога на онзи недостатък или порок, от който човек иска да се отърве и битката с който за него е непосилна, докато той може с лекота да го неутрализира, което автоматически изключва всеки чужд отнет живот наклонена черта независимо на човек или животно наклонена черта, както го разбират и от хилядолетия практикуват свещенослужителите на тъмната ложа или лявото посвещение наклонена черта. Те са се хранили колективно като акт на съпричастност, преди това отправяйки благодарствена молитва към небето за предоставените им блага. Спазвали пълно равноправие между половете, откъдето идват и традиционните сред тях обращения братко или сестро. Цялата собственост на съответната община е принадлежала на всички нейни членове. В техните среди алчността била порицавана като най-големия порок, а евангелската бедност смятана за висша добродетел. При всички обстоятелства са избягвали лъжата и клеветата за сметка на препокриването на думите с дела. Изповядвали са абсолютна чистота в помислите и постъпките. Повисшите по ранг владели така наречените сега нетрадиционни методи за лечение, с билки, минерали, чрез паси, изпотяване и т.н., а според Петър Димков и ирисодиагностиката. Същите са познавали универсалните вселенски закони, изучавали са астрологията, нумерологията, физиогномията, хиромантията и други помощни науки. Освен праведен живот, от стремящите се към по-висока степен се изисквало и демонстрация на интуиция. Един от най-важните ритуали при есеите била молитвената възхвала на изгяващото слънце, посрещано колективно. Впрочем, така са постъпвали и всички огнепоклонници и орфици наклонена черта, питагорейци и платоници наклонена черта. Векове по-късно ще го срещнем и при богомилите, а вече в наше време, в школата на Бялото братство, изгревът, което доказва тяхната обща платформа и обяснява защо последните са наричани новите богомили. Всички тези духовни общества са имали своя специфична музика, песни и специфични танци. Покрай всички комплименти за богомилите, презвитър Кузма споменава и за танците и бесовските им песни, а легендите представят Боян магът като омаен певец и свирач. Според Христо Маджаров, в началото на хавек учителят Беин Садуно е успял да възстанови старата богомилска песен «Духай, ветре», което започва с думите «Божието слънце». Грее днес. И възхвалява ученолюбието. Преди да пристъпя към зачетието на богомилството у нас, искам да вмъкна, че арамейският диалект, на който е говорил и проповядвал учителят Исус, т.е. Йешуа, все още може да се чуе в няколко села в северна Сирия. На него Бехтлхам наклонена черта, Витлеем наклонена черта означава крепост наклонена черта, град наклонена черта на хляба, но не ежедневният, а учението наклонена черта, знанията наклонена черта, което храни и удохотворява душата. Според познавачите, много понятия от него звучат съвсем близко до българското ухо. Важно е да се знае, че именно на арамейски са били записани първите. www.spirelata.net www.spirelata.net6
Благовестия наклонена черта, Евангелия наклонена черта и то още между 37-39 год от нея, а десетилетия по-късно на гръцки ги превежда от един от последователите на апостол Павел, Тимотей от Александрия. Самото име Йешуа е широко разпространено интернационално понятие, защото означава лечителят, но не тялото, а преди всичко, на душата на човек. Аргонавтите са водени от един друг Ясон наклонена черта, Язон наклонена черта, който след дълги перипетии се добира до златното руно или безценните знания, изписани върху свитък с златни руни наклонена черта, букви наклонена черта, както е поточната интерпретация на този митологичен разказ. Твърди се, че този голям учител на пеласките е учредителя на самите самотракийски мистерии. Съвременен гръцкият рус се е съхранил като лекар. Нашите деди са наричали своите посветения трачи, което вековете приначават на траци или траки, откъдето следва, че името на Тракия означава земя на учители и мъдреци. Абсолютно същия смисъл има и другото им известно име на Балканите – Балахи равно Власи, т.е. Влъхви. Името Христос е въведено от гърците и е приначено на карест, мумия, като каквато е. Било погребано мъртвото тялото на емировия учител на вита арийска култура. По тази тема съм писала достатъчно подробно в книгата си «Нагоре по спиралата», уточнявайки, че по негово време юдейската провинция Галилея е била обитавана компактно от снажните, светлуките и рижигали наклонена черта келти, каквато външност е имал и самият той, стърчащ една глава над смуглите и древни семити, които са представители на предходната човешка раса. С това може да се обясни тяхното високомерие и презрение към съседните чужденци. Този въпрос е много подробно разгледан и в издадения у нас през 2005 година уникален сборник «Тракийските послания», в който е поместен директния превод от оригинала на Евангелието на апостол Йоан, в което изрично е подчертано, че младият учител е проповядвал и се е подвизавал предимно сред сънародниците си келтите, защото ходеше Исус по Галилея, защото не ръчеше да ходи по Юдея, защото юдеите искаха да го убият. Въпросното благовестие е било написано на белхарски език, който езиковедите наричат бухтански и го отнасят към новоарамейските диалекти, докато съставителите на сборника го смятат за честа протокирилица. Ето защо трябва да вярваме на твърдението на доктор Стефан Гайд, че Библия Бесика, написана на този език, представлява един от диамантите в короната на българското духовно наследство. Любопитна подробност за нашите деди е вмъкнал в своя пътепис от Светите земи и Хаджи Горан Благоев, който в българско кандило над Божий гроб цитира немския монах Йоан Вюрцбургски, посетил го през периода 1160-1170 година. Та той пише, че в храма над Божий гроб 22 православни народа имат свой параклис или олтар, като българите са поставени на второ място в списъка. Впрочем, трябва да се знае, че първообразът на този храм е бил построен по заповед на нашенецът Константин Велики, но е изгорял през 614 година, когато персите подпалват Йерусалим. Ще започна с темата за възникването на богомилството с някои от основните заблуждения, които се ширят от учебниците на българчетата до сериозните трудове на учените. Първото от тях се отнася до името на неговите членове, че произлизало от това на водача на въстанието поп Богомил. Това е сериозна дезинформация за това елитарно-окултно движение, защото в една от беседите си от разговорите при Седемте рилски езера, учителят Бейнса Дуно споменава, че първото име на богомилите е било съвсем друго. В България са им дали името Богомили. В Чивидълското евангелие от Хвек срещаме името на нашенската аристократка Богомила, което е аналогично на гръцкото Теофила и означава боголюбка. За богомилите пише и в летописа Джек Фартарихи, като съставителят му сочи за негов основател да от наклонена черта Давид наклонена черта. От иврит го превеждат като Божи любимец, но най-вероятно е боголюбец, какъвто е бил този владетел, защото е било предсказано, че именно от неговото коляно, разбирай орден, се е очаквало да дойде бъдещият спасител на света. Нека припомня, че на един от старателно заличаваните ни диалекти милост е любов, така че най. Точният превод на името Богомили е боголюбци, когато тези хора не просто са обичали, но са му посветили целият си живот. В Дагфъртарихи те са наречени Худаери, съставено от Худ равно Бог и равно любим, което е пак същото. Худаери се видоизменя на Кудугери в Македония, в която, както знаем, се настаняват да живеят кубаровите българи, пристигнали на Балканите през Вивек заедно с Кана Спарух. Както е известно, той е придружен от двамата братя Кубър и Алчик наклонена черта, Алцек наклонена черта, които са му братовчеди, синове на Войчо Мобилик. Той загива. www.spirealata.net www.spirealata.net 7. Спасявайки живота на баща му, Канко брат, който за благодарност усиновява осиротелите му момчета. Начело на своите хора Алцек се отправя към Италия, за да стигне чак до Беневенто, докато кубаровци осядат на територията на Македония при свои сродници, станали господари на тези земи още по време на дядото на Атила, Кан Алъп Би и победителят на император Валент.
Ако трябва да бъда още по-точна, секитската инвазия на нашия полуостров започва още с завладяването на Южен Пелопонес от спартанците до рийци наклона на черта, арийци наклона на черта. По едно време от Фтеотида на Северното Черноморие поема насам и прочутият Ахил, който участва в Троянската война начело на мирмидоните. Това име е съставено от гръцкото емирмит или мравка плюс едони и означава дребните едони, които са добре познатите никотригори наклона на черта от котре равно най-малкият пръст на ръката, наклона на черта. Гръцките хронисти наричат земите на българските заселници около Солун, Керамисийската долина, заради техните кръгли поднебесни храмове, караматите. Добруджа пък става известна като Карвунската земя, заради култа на Секитската. Аристокрация към Гарванът, безсмъртната птица на вярата, както я нарича моят голям приятел Борислав Иванов от Бургас. Тя е същата митологична птица Гаруда, която пренася посветените в недостижими за обикновените хора висоти. Няколко века по-късно, един от преките потомци на Кубър, Кавхан Избул, ще оглави съпротивата на българската аристокрация против показното похристиянчване, предприето от Кан Борис и екзекутиран. През Хвек, друг представител на този забележителен благороднически род, презвитър Иеремия наклона на черта, чието светско име е Давид наклона на черта, като архиепископ Богомил ще поеме ръководството на новото движение. Доловил горните кръвни връзки, за които всички сведения се смятаха за ликвидирани, Антон Глогов отбелязва, Богомил е бил от знатен български болярски род, пръв учен и царски законовед при царуването на Петър. Някои историци считат дори, че е от Петровия род, а Стоян Ватрелски възкликва с болка, от своя народ, благодарение на злочестото византийско влияние, той е великан е нещо по-зле от отречен, нещо по-срамно от забравен. В своят забележителен археометър един от корифеите на европейската езотерика Маркис Сентивда, Алведеро характеризира това злочесто влияние с думите: във Византия се смесват всички зарази на Рим и Атина, за да опорочат варварите и християните, като под последните визира именно нас. Втората сериозна дезинформация се отнася до мащабите на съпротивата, обхванала, както ще видим, не само нашенците, а всички честни и пробудени хора на ранното средновековие от мала Азия и Балканите, които се възправят решително срещу гръцкия прочит на учението на Рави Йешуа, наречено нагло ортодоск, т.е. православие. Явно науката съзнателно си затваря очите пред факта, че сред еретиците е имало множество благородници, няколко византийски императора, както и наши владетели и принцове. Например, една от тях е киевската княгиня Олга, всички банове наклона на черта, царе наклона на черта на Босна, множество князе и аристократи на Италия, Испания и Франция и от другите европейски страни. Това, че по конюнктурни причини нашите учени го обявиха за селско, антифеудално въстание на народните маси, е демонстрация на пълно безхаберие по отношение на едни от най-важните събития, не само в родната, но и цялата европейска история. Самите учредители на богомилството са били посветени езотерици с различен етнически произход, но с безупречен морал и пълна отдаденост на една кауза, в името на която са умъртвени. Трябва да се знае, че повечето от тях са били талантливи писатели и илюстратори създали безценната богомилска книжнина. Освен това, срещу гръцкото християнство се възправят не само всички посветени мъдреци от Александрийската философска школа, но и доста хора служители на самото православие, заменили доброволно своето черно расо с червеното на отците на реформацията, защото именно това представлява богомилското движение. Но, нека започнем малко по-отдалече. Първата съпруга на Шамгун наклона на черта Симеон наклона на черта е била куманката Кубера, която му ражда Канартикинът наклона на черта престолонаследникът наклона на черта Михаил. След нейната кончина той насилствено е покалугерен, за да бъде елиминиран от всякакви претенции към законно полагаемият му се трон. Въпреки това, при царуването на брат си Петър, той се измъква от своя затвор и оглавява бунта в Македония, но е заловен и убит. Майчинството на вторият Симеонов син Иван е спорно, но от цялото му поведение личи, че, най-вероятно, той също е бил дете на Кубера. Но овдовелия български владетел е натръпена внучката на Роман. Лакапин наклона на черта 920-944 наклона на черта, арменката е Мариям, която за протокола приема името Ирини, т.е. мир. www.spirealata.net www.spirealata.net 8. Като с нейното внедряване в българския двор се задейства перфектно замисления византийски план за постепенното превзимане на българското царство отвътре. Всъщност, първият бунт срещу тези кроежи оглавява принц Иван, но той не успява и след залавянето му, той е замонашен набързо в един манастир в Осоговската планина. Тук той се отдава на уединение и безмълвие, а после се премества в една пещера в полите на Рила, в близост до която по-късно ще възникне действащият и досега Рилски манастир. Разбира се, това твърдение е в разрез с общоприетата версия за произхода на свети Иван, Рилски, но стъкмяването на житие на кой да е от светец може да се смята за една от най-маловажните прегрешения на православната църква.
Затова пък в народното житие на светеца е отразена безпогрешно особената близост между него и цар Петър, защото само негов близък родственик е можел да си позволи лукса, да откаже срещата, потърсена от владетеля на страната. Освен това, приемайки символична част от даровете му, монахът на два пъти го нарича. Брате мой, нещо, което е немислима дързост дори за духовно лице. Впрочем, принц Иван е имал съвсем сериозни основания да крие своята истинска самоличност, защото ние не си даваме сметка колко хора с царска кръв са били ликвидирани при династичните вражди, чрез които от лицето на земята са заличени цели владетелски родове, каквато е била съдбата и народа Дуло. За отбелязване е, че в своят завет, продиктуван на смъртния му удар на 18. Ви. 946 г. светецът призовава своите последователи към съвършена бедност и възвишено смирение, които са чисто богомилски добродетели и доказват, че по дух Иван Рилски е бил много по-близък до своят по-малък брат, Боян, отколкото с царуващият в момента Петър. Затова закрилникът на България също се оказва еретик. Но, нека продължим. Заедно с арменската аристократка, в Преславски двор пристига и нейният брат Кеворг Сеусупъл, по-известен с погърченото си име Георги Сеусувал, комуто. Забележете, е поверен не само надзора над малолетните принцове, но и изключително престижния. Постни Чиргобуил на страната, т.е. той става главен пълководец на България, което поражда въпроса защо никой от нашите медиевисти не тълкува последвалите събития като вероломна машинация на император Леон Ви философ наклонена черта 886-912 наклонена черта и тогавашният патриарх на Константинопол Фоти, който, иначе, е признат за най-коварния дипломат на средновековието. По-късно, през 927, с брака на цар Петър с втората Ирини, сестра на следващия патриарх Теофилакт, Византия вече спокойно е могла да отпразнува своята победа над съседна България, която е била въпрос само на време. На езотериците е известно, че е полугръкът наклонена черта Семигрекус, наклонена черта, както го наричат гръцките хронисти, Симеон, не умира от естествена смърт, а тогава, когато вече става излишен в балканския шах, е убит чрез черна магия. Тогава Византия пряко волята му извежда от монашеския му уют и възкачва на българския трон най-удобният за плановете си. Круткият Петър, когато дори Паисий определя като приятел на гърците и покорлив. Това, че гръцката ортодоскална църква го е канонизирала за светец, е също част от политическата демагогия, в която тази институция няма равна на себе си. Нека напомня, че за да поддържа добросъседските си отношения с България, още от обособяването си като държава през 324 година, чак до 965-та Византия ни изплаща немалък ежегоден данък, но при Никифор Фока царедворците на цар Петър, които отиват да го получат, биват не просто подиграни, но и набити и върнати в Преслав с празни ръце, което доказва, че империята вече не ни е смятала за никакъв фактор, с който трябва да се съобразява. Така постепенно стигнахме до същността на този материал, посветен на най-малък Симеонов син, княз Боян, роден около 910 година, когато византийските хронисти наричат Бенямин. Прозвището мага той получава заради своите изключителни езотерични познания и паранормални способности, което няма как да не е така, тъй като става дума за един от най-висшите духове, изпратен на земята през решаващия за целия свят век, за да оглави реформацията на християнството. След него е Мариям наклонена черта Ирини наклонена черта ражда на Симеон и една дъщеря Зоя, която според плановете на патриарх Николай Мистик е трябвала да бъде омъжена за малолетния Константин Ви Багренородни, та така Преслав да бъде обвързан с още една верига към Константинополския двор. Но тези намерения се осуетяват и тя е изпратена за Беатавил наклонена черта съвременният град Потивли в Украина наклонена черта, по онова време е столица на българската империя Идъл и омъжена за един друг Борис. www.spirelata.net9 наклонена черта или Парис, наклонена черта от нашата история, който път е внук на Канкрум и син на по-малкият Омуртагов брат Будин. След убийството на Симеон през 927 година Боян прекратява своето следване в Магнаура и незабавно се прибира у дома. Там ще го запомнят с изключителната му ерудиция, респектирала дори неговият наставник Николай Мистик. По това време той е около 17 годишен, но вече е осъществил връзка със своите духовни учители, двама сирийски посветени от най-висше сейски ранг, които му връчват ключовете на великото дело, т.е. въвеждат го в бъдещата му мисия. През следващата година те пристигат в Преслав, където на 13 април 928 година става официалното учредяване на богомилството. Според атлантската езотерична традиция, в името на хармонията, кръстниците са винаги двамина, единият от които съответства на мъжкия принцип, а другият на женският. Никой от присъстващите на тази важна церемония не успява да зърне техните покрити с качулка лица или да чуе гласовете им. Защото ритуала се извършва само чрез жестове и в пълна тишина.
Един от първите влезли в ядрото на новото движение е, не кой да е, а тогавашният български патриарх Стефан, който, въпреки напредналата си възраст, прият и заклет, напуска престижния си пост в двореца и се отправя за Венеция в ролята си на нейният първи богомилски епископ, заради което е познат като Стефан Венецианец. Негова е заслугата за изграждането на новите църкви и в Дубровник, Флоренция, Рим и Малта. Той напуска този свят на 11 юли 929 година и е погребан във Венеция, но, още преди заминаването си от България, предоставя на Боян за усамотение и молитва близкия до столицата храм Света Параскева, наклонена черта Петка, наклонена черта, в чиято квадратна подземна зала е учредено самото движение. Както вече отбелязах, това епохално събитие е част от великия план на небето за реставрацията на Христовото учение, проповядващо единствено чистота, доброта, любов и опрощение между хората. Николай Райнов уточнява, че това мистериозно помещение е било свързано с цял лабиринт от подземни коридори, отвеждащи в различни посоки и, дай, Боже, един ден българските археолози да се позаинтересуват от тази светиня със световно значение. В онзи забележителен ден в най-високия ранг, архиепископ на движението са въздигнати Боян Мага и неговият равнопоставен двойник, Богомил, които, по примера на кръстниците, също се забулват, но докато Боян минава в реална анонимност, то цялата тежест и пред света поема неговата дясна ръка Богомил, с което може да се обясни и изключителната му популярност. Като част от ритуала двамата сирийски учители подаряват на Боян пръстен с оникс и изумруд, а върху дясната китка на всички апостоли е татуирана емблемата на движението два кръстосани увала, съответстващи на творческата сила Ра наклонена черта, вертикалната наклонена черта и силата на разрушението Зо наклонена черта, хоризонталната наклонена черта. Този символ отразява богомилската догма за изначалната мъртвата точка. Наклонена черта в всемирният покой, наклонена черта и двете дремещите в нея равностойни първични сили. Табуто за излишни приказки касае и останалите апостоли, така че показването на този таен знак се превръща в достатъчна легитимация във всички богомилски среди. Казаното се потвърждава от въпроса на Боян към прословутия враг на новото учение, презвитър Кузма: ти видял ли си Богомил в лицето? Ти чул ли си от Богомил слова? Защо ги хулиш? Едно ниво подолу от двамата ръководители застават епископите наклонена черта съвършенните, наклонена черта, в който ранг са въздигнати останалите учредители. В древните мистерии той съответства на посветените, наричани още Божи приятели или боголюбци. За отбелязване е, че като такива дорастват и няколко, врекли се в безбрачие и целомъдрие до края на живота си, жени, което е съвсем в духа на принципа на равноправието. Подготвителният период за инициация в богомилските среди е траял около 2 години, през което време кандидатите изучавали детайлно доктрината на движението, аскезата и строгото вегетарианство допринасяли за активирането на екстрасензорните им способности. Актана. Предаване на Светия Дух се извършвало от дедеца или старея на съответната общност чрез полагане ръка върху главата на кандидата. От този ден нататък той или тя получавали привилегията да се занимават само с проповядване на Божията истина сред събратята си, които, от своя страна, поемали грижата за всички аспекти на техния бит. Новопокръстените епископи имали правото да ръкополагат следващите по ранг пресбитерите, т.е. избранниците. Трябва да се знае, че тази титла не е църковен сан, а нещо като съвременният народен представител на верните и на хората от най-външният кръг оглашените. Последните се www.spirelata.net10 наричали и слушатели, защото не живеели в самите комуни, но всеки един от тях, чрез въздържание и служене, е можел да премине в средите на верните. По принцип, всеки участник в тази нова църква е имал възможност да израства по иерархичната стълба, стига да полага нужните усилия за своята духовна еволюция. Според Николай Райнов, в наши дни, малкият ритуал на богомилските таинства е съхранен при рицарските на Малтийския орден. Както при всички други тайни общества, конспирацията не е самоцелен акт, а целяща съхранението на всички придобити знания в кръга на най-достойните, за да бъдат опазени от профанизиране. Обетът за мълчание срещаме във всички времена и при всички окултни кръгове като проба за зрялост и верност към идеалите на дадената школа. Кодовете наклонена черта, ключовете наклонена черта на повечето от тях са забравени отдавна, което допълнително затруднява учените от последните 2-3 рационалистични века да вникнат в истинските им послания, както и при тълкуването на повечето древни текстове, в които са шифровани и причините за повечето бъдещи събития. Освен Стефан Венецианец, на 13 април 928 година двамата сирийски учители въздигат в епископски сан Симеон Антипа, Василий Византиец и Гавриил Кратовски наклонена черта, Лесновски наклонена черта, като името на седмият в богомилство и богомили не се споменава. Тогава като знак на наследие на атлантските таинства на Боянса
предадени едно оригинално копие на Йоановото евангелие и 22-те таблици на Богомилското таро, наклона на черта, усъвременен вариант на мексиканското, египетското и есейското таро, наклона на черта, които подробности превръщат разгъналото се у нас движение в значимо езотерично събитие, с което трябва да си обясним и неговият радушен прием на Запад. През следващата 929 година високообразованият Никита Странник полага основите на Богомилската църква в самата византийска столица, след което обикаля неуморно цялата империя и прилежащите и кратко средиземноморските острови. Неговите пътища често се пресичат с тези на константинополския аристократ и епископа на движението в Кипър Василий Византиец. Теодор Преславец, превърнал се скоро в дясната ръка на поп Богомил, основава църквите в Прилеп, Охрид, Солун, Атина и Коринт. По-късно тяхното ръководство поема верният му ученик Марк Середецки. Делото кръстосва техните маршрути с тези на Доростолския наклона на черта Силистренския наклона на черта епископ Петър Осуговец, който през Карпатите стига чак до Краков, Варшава и Рига. Същият е запомнен и като основател на Богомилската църква на Севастопол. Оставил в света съпруга и две деца, с целият си свят живот този апостол демонстрира безпримерна преданост към отца и доказва защо хората като него са се наричали боголюбци. Светомир Македонец по происход е бил коем и топол наклона на черта, от тази дума произлиза съвременното кмет наклона на черта на племето Сагодити, обитаващо долното течение на река Вардър. Той също изоставя своите светски ангажименти и за близо 30 години обикаля неуморно почти цяла Източна Европа и Мала Азия, за да основе безчет църкви на новото учение и да насърчава с слово и личен пример вече съществуващите, сред които е била и тази в Пловдив. Несъмнено, един от най-ярките фигури сред тази блестяща плеяда е бил Симеон Антипа, гениален иконописец и миниатюрист, получил солидно образование в Константинопол, а после специализирал в Атина, Венеция и Флоренция. През целия си отдаден на Бога живот, той преписва, украсява или коментира всички книги, които, с малки изключения, са писали всички ръководители на богомилството. Ето откъс от по чудо съхранената творба за съдбините на народите от Петър Осуговец, която може да краси всеки български учебник, дори заради признанието на Мишел Нострадамус, че моят учител е българинът Петър Осуговец. Предсказание за България, а в четвъртия ден Господ създаде звездите да красят твърта небесна и забъдат знамение за векове и народи. Седем едри звезди сътвори предвечният и седем области от него им повери. И вложи Творецът седем духа в седем тях светила небесни, та седем ангела се родиха. И повери на всеки ангел по един от седемте народа да ги води. И ангелите, на които бе поверено да водят народите, се сдружиха с народите, та всеки народ имаше по два ангела, един да го води, а друг да го пази. Слънцето разпери криле над Египет, месечината над Междуречието, вечерницата се спря над Гърция. www.spirala.net www.spirala.net 11 Звездата на посланика покрис лъжи Юдея, звездата на Бераника Рим, звездата на отшелника Византия. А народите се не бяха родили още на земята, но те живееха в чертозите на Господнята премъдрост. И все народи получиха от вечния по един звезден дух. Само над България тъмнеше е мрачина и звезден ангел не развя криле над нея. И ронеше сълзи ангелът, що пазеше България, че всички си имаха другар, а той нямаше. И с плач поиска от Бога звезден дух, другар да му бъде. Та се смили над него Твореца, ала нямаше вече звезда и звезден дух. И духна тогава Бог в простора и осени с божествено емановение Млечният път, тарой светли ангели се родиха там и повели Бог на Млечния път да властва над България. И превръкна бе участа на Египет, умряха двата народа близнаци на Междуречието, изгоря Гърция, погина Юдея, разсипа се Рим, само Византия и България останаха. Но този, що се вслушва в пророчески вещания, знае твърдо, че неповолни беранни дни ще. Разсипят и Византия навсегда, а България като огнена птица ще се възроди и собствената. Си пепел, а до край на вековете ще пребъде. Защото гаснат звездите една по една, ала Божият пояс ще свети вечно, Млечният път ще бъде светъл съвън на мъртвата вселена. Впрочем, цялата богомилска книжнина е създадена с цел да засити духовния глад на средновековния човек и затова тези творби са написани и, респективно, проповядвани на най-достъпен език. Тяхната космогония започва с момента, в който силата на сътворението създава Слънцето, другите звезди, Луната и планетите с техните спътници и ги подчинява на вселенския ред. След Слънцето източник на светлина и топлина, тя оформя водата и въздуха, а после растителните видове, първите зверове, птиците, рибите и останалите сухоземни животни. Що се отнася до човека, според богомилските вярвания, тя създава първо жената като я благославя от нейната любов и милосърдие да се изпарява всяка бяс по животните. За отбелязване е, че в
онзи начален етап от съществуването си всичко живо се е размножавало чрез деление, т.е. чрез разпадането им на части и на създаването на нови животи като тях, което е самото непорочно зачатие, в което се спъват повечето наши рационално мислещи съвременници. От радостните трептения на онзи райски живот възникват първите звуци, чуроликането на пернатите и първичният език на животните. Цялата тази поетика е предадена на невероятно образен и прост език, предназначена да стигне, изпечели сърцето, и на най-обикновеният слушател на всеземночеловеческа общиария, както е цялото название на нашенските комуни. В тях, по подобие на есейските, цари равноправие във всяко едно отношение, което доказва общия им происход. По своята същност тези общежития са пълна противоположност на поселищата на хората от света, тънещи в робство и немотия, и това е така, защото богомилите са гледали на труда като на най-висша добродетел, дублираща творчески акт. На съзидателната сила ра, а общество с подобно отношение към работата, не може да не просперира. Оказва се, че някои оцелели от аутодафетата на Ватикана и византийската патриаршия богомилски книги сега се съхраняват от рицарите, тамплиери на Малта и, като че ли, на този етап е по-добре те да си останат там при хората, които знаят тяхната истинска стойност. Казвам това, защото тези, които са попаднали във фондовете на престижните световни музеи и библиотеки са определени като еретични книги. Списъкът на тези величави хора, апостолите на българското движението, ще бъде непълен без споменаването на неговият скромен теоретик, роденият в Александрия Хамерун Добровницки, защото се е подвизавал в този град. Сред първите апостоли се откроява и една 16-годишна девойка Емакрина, която след строгия обет приема името Михаил Унгарец, защото поема за Панония. www.spirala.net www.spirala.net 12. Вече споменах името на богомилския епископ Гавриил Кратовски, който, преди да поеме ръководството на общиерията на едноименния град наклонена черта сега в Македония наклонена черта, е бил пустинник, наклонена черта безмълвник, наклонена черта в една пещера в планината Лисиц до Кюстендил. Става дума за същият онзи канонизиран от православната църква за светец Гавриил е наклонена черта и наклонена черта Сновски, който приживе от високия си пост на богомилски посветен, е ръкоположил поне 14 презбитери на новото учение. Впрочем, по-нататък ще видим и много други подобни абсурди. Център на тази перфектно устроена и функционираща международна организация е бил в Преслав, а нейната душа – Буян Мага. Всички ръководители идвали тук периодично, за да споделят своите проблеми и да получат нови напътствия и кураж, за да продължат светото дело, на което са посветили живота си. За стихийното разрастване на богомилството у нас допринасят няколко фактора, които остават непонятни за хулителите на българската ерес, но без които те биха останали такива и за онези пробудени души, които жадуват да научат нещо повече за това грандиозно духовно движение. Първият от тях е неговата близост с тракийския орфизъм, който преследван и практически изкоренен в класическа Гърция, оцелява сред тракоилирийско население на Балканите, както и в школата на Питагор в Южна Италия и разклоненията и кратко в Сицилия. Както вече стана дума, бащиното огнище на траките е в източен Иран и затова те пристигат оттам закърмени с дуализмът на емирови учител Заратуштра от Хоразм. За това свидетелства поразителната прилика в митовете, фолклора, приказките и традициите на повечето европейци с тези на народите от Афганистан, Северна Индия и Западен Китай. Оттам, заедно с санскритския език, те пренасят и своя пиетет към личността на гуруто наклонена черта, учителят наклонена черта, на когото гледат като на жив проводник на Божието Слово. През следващите столетия тези вековни кръвни връзки не само че не пресъхват, а напротив, следващите вълниарийци вече са огнепоклонници, изповядващи култа към Бог Митра наклонена черта, Слънцето наклонена черта и Истината. Въпреки че повечето артефакти на кожени и хартиени носители са целенасочено и системно унищожавани, стотиците каменни изваяния на тракийският херос по нашите земи и целите Балкани доказват виталността на култа към всепобеждаващото слънце. Той в образа на конник е изобразяван препускащ винаги надясно, т.е. на запад, към своя залеза, за да възкръсне на следващия ден и поеме пак по вечния си път. В Вендидът наклонена черта, една от книгите на Зенда Веста наклонена черта, се разказва за арийското предвижване към Европа, заедно с които тук идва и учението Шахкули наклонена черта, сегашната Раджа-йога наклонена черта, която възпитава искрена любов и братство между хората. За това няма нищо чудно, че именно от тях българските богомили заемат своите червени раса. От друга страна, този цвят символизира доброволното мъченичество, което, за съжаление, не закъснява да ги споходи. В същите висши морални тук пристигат и манихиите, преселени на Балканите от Сасанитски Иран, Армения, Мала и Предна Азия. Както вече загатнах, скитосермати са наричани всички народи, обитаващи земите отвъд Дунава. Те са също чисти арийци, но, за разлика от иранските, духовността им се заформя под влияние на следпотопните скити.
Древните землеописатели, наклонена черта географи, наклонена черта и летописци наричат необятните им земи Голяма Секития, наклонена черта съвременните Украина, Русия и Приуралието, наклонена черта. Докато Малка Секития е наречена цялата Улак, наклонена черта Влашка, наклонена черта Булгар, Здакия, Мизия и Добруджа, които са били неразривна част от Евталитската империя още от времето на дорийските нашествия. Дракоримските хронисти твърдят, че оттам непрекъснато са нахлували варвари, които са били истинска заплаха за Рим и Константинопол. Става дума за народите от монолитната идълска държава, в която българите са играли значителна роля. Не познавайки в детайли нейната федеративна конструкция, тези хора са наричани тускити, тухуни, гети наклонена черта, готи наклонена черта, авари, емасагети и тъна, докато сърмати пък идълт. Името на една от управляващите династии в империята възкачила се на идълския. Престол още през век пронае нейн династ Екан Алабелга, наклонена черта Белгаринът. Наклонена черта 808-775 г. пране наклонена черта, а името на синът Муазък е обезсмъртено чрез това на Азовско море. Техен потомък е и прословутият Кан Беурджан, наклонена черта Буртас, наклонена черта, когато асирийците наричат. www.spirelata.net www.spirelata.net 13. Партату е наклонена черта 683-633 г. пране наклонена черта, а фараон Апсаметих в името на Мирамо е изплащал данък. Названието Идела е съставено от две части и еди, числото 7 и Ела, народа колкото са били основателите на тази, както видяхме, доста древна империя, но тя е попозната чрез гръцкото Евталитус, което в превод означава съвсем същото. Федерацията била учредена от родовете Бекил наклонена черта, Вокил наклонена черта, Ердим наклонена черта, Ерми наклонена черта, Себер, Агачир, Харка, Утик и Гебрите, някои от чието потомци не случайно срещаме като владетели у нас. Първоначално всичките са били тангристи, т.е. еднобожници, но още през Слоне. Тези покрай Черноморското крайбрежие са запознати и възприемат учението на Рави Йешуа от самият апостол Андрей, първозванни. За службите на тези, буквално, първи християни са преведени на техния говорим език четирите канонизирани Евангелия и Псалтира, заради което после, те напълно основателно получават името словени хора на Божието. Слово. След векове това название е изопачено на славяни, от което то не само че. Губи своя изконен смисъл, но и се превръща в най-ефикасното оръжие на руския панславянизъм за безболезнено приобщаване на други народи към тяхната имперска, а после и болшевишка кауза. Така че в прозвището езичници, както са ни наричали чуждите хронисти, няма нищо обидно, защото има ли нещо по-близко до словото от езика. Всички тези факти учителят Бейнса Дуна обобщава така: българският народ представлява уникална етническа сплав от траки, на които той дължи своят мистицизъм, гетите наклонена черта словените, наклонена черта, идеята за саможертва и българите, внесли в нея волевия елемент. Заказаното свидетелства и света Иероним наклонена черта 331-420 наклонена черта, който твърди, че хуните покрай Дунава учили псалтира, а Паисий добавя категорично, те първи са имали патриарх, първо те са се кръстили. По времето, когато апостол Андрей обикаля покрай Черноморието, апостол Павел, според собствените му писания, пристига в Беломорска Тракия и чрез горещите си проповеди основава множество малки, но стабилни християнски общности, като достига чак до Коринт. Доктор Ганчо Ценов отбелязва, първият учител на тракоилириците е апостол Павел. Преследван в родината си от евреите, той дошъл с ученика си Тимотей в Троя. Тук той имал през нощта видение. Един македонец стоял пред него и го поканил да дойде в Македония. Считайки това за Божие указание, Павел и Тимотей са отправили за Самотраки и оттам за Филипи, наклонена черта Деяния 1:6, 1:0, 1:1 наклонена черта. Същият добавя нещо крайно важно към настоящата тема, а именно, че християнството излизаше от принципа, че хората имат едно начало, поради което би трябвало да се считат за братя. Пред Бога всички са равни помежду си. Този принцип гърците, както се вижда, не са искали да приемат. Та Павел се принуди да напише на Колосените наклонена черта 3:1:1 наклонена черта, тук няма грък, юдеец, скит, слуга, свободен, а само единствен Христос, тъй, че като християните всички са равни помежду си. Този факт показва, че църковните препирни между скитите или българите и гърците започват буквално от първите дни на християнството. Пише той. За съжаление, те не. Стихът никога, затова през ранното средновековие нашенци възприемат наложеното им от Византия покръстване като духовно заробване, заради което, пак според Г. Ценов, на изкуствено създадената разправ църковните среди за същността на Христа и Светия Дух, може да се гледа по-скоро като на борба между народности, отколкото борба на догми.
Монотеистичният тангризъм на волжките българи съвършено несправедливо е заклеймен като примитивен шаманизъм, защото става дума за класическата вяра на още атлантите, която живее и в наши дни чрез техните потомци, индианците от двете Америки, обитателите на далечния изток и Тибет. Той представлява преклонение пред всички космични наклонена черта, природни наклонена черта сили, създадени от Бог. Нека не забравяме, че мюсюлманството също е еднобожие наклонена черта, монофизитизъм наклонена черта и неговите последователи почитат единствено Александър Лъха, вселюбещият баща, който очаква търпеливо съзряването на своите блудни синове, които рано или късно ще се завърнат в обитията му. Само така може да се обясни необичайното топло посрещане на www.spirealata.net www.spirealata.net 14. Тангристите на Аспарух от страна на мизийските словени, гети, трибали, емизи и другите традиционно местни народи, обявени от учените за по-удобно, за изчезнали. В епитафията на Василий Българ-убиец, наклонена черта 976-1025 наклонена черта са изредени всички покорени от него народи, перси, скити, абхазки и иберийци, но българи няма, защото дори през век византийските летописци продължават да ни наричат скити. В този контекст, цялата матилка около покръстването на българите от Кан Борис, при това с неуточнена крайна датировка, защото едни автори сочат 854, а други 864 година, състояло се не в столицата на държавата, а край река Брегалница в Западна Македония, е тема, която очаква своята, не просто нова, а изцяло правдива интерпретация, защото в случая не става дума за какво и да е покръстване, а за препокръстването на споменатите вече местни ариани в православие чрез задължителния ритуал на водокръщението. Според рано напусналият ни професор Йордан Андреев, Борис приел християнството тайно и в дълбока нощ, което той обяснява с риска от тази крайно непопулярна за народа ни стъпка, като капитулация пред Византия и нейната политика. Броженията постепенно се засилили и през 865 г. Борис се намерил пред открит бунт на целия народ. Всички 10 комитета наклонена черта, области наклонена черта са обявили в защита на старите богове, пише той. След всичко казано, ясно е, че Борис е възвеличен доста неоснователно и тенденциозно като покръстител от нашите учени, защото виждаме, че цялото това мероприятие е имало, по-скоро, демонстративен, а не знаков характер. Тъй като за евангелското дело на византийските императори наши сънародници Константин, Юстин и Юстинян ще стане дума понататък, нека сега видим какво пише по този шекотлив въпрос Паисий Хилендарски в своят неизследван все още в дълбочина. Църственик или история българская, чието прекръстване на история славяно-българска е поредната конюнктурна игра с нашето минало, затова лесно можем да се досетим кой е поръчителя му. Та, той е крал Тривелия наклонена черта Тервел 700-721 наклонена черта пръв възприял християнската вяра в лето Господне 703, пише той и няма причина да не му. Вярваме, защото съществува неговият оловен печат с надпис «Българодице, помагай на кесаря Тервел». Както знаем, с тази титла той бива удостоен през 705 година, когато спасява живота на Юстиниан, който за благодарност го провъзгласява за свой заместник. В руско-австрийската версия на нашата история тази тема няма продължение, затова пък Паисий разказва, че Кан Тервел станал толкова богобоязлив християнин, че абдикирал от трона в полза на своя син и съвладетел Кермес наклонена черта Курмисуш наклонена черта, съградил си манастир и се замонашил в него под името Теоптист. Пак от този лайк научаваме как при царуването още на бащата на Борис, Кан Муртак наклонена черта 814-831 наклонена черта, целият народ бил покръстен от епископите на папа Николай, Павел и Формуса, като вторият е бил назначен за духовен глава на българите. Това така. Ядосал гръцките клирици, че те погнали наглите католици, са умели да им измъкнат кокала изпод носа, а в тази суматоха, нашенци си назначили патриарх в България, завършва Паисий. След тези само няколко примера, защото има още колкото ви хрумне противоречиви факти, човек се пита коя е истинската причина за родоотстъпничеството на Борис Михаил. Знайно е, че още около мирните преговори през 853-856 година той се сватосва с византийската върхушка и по този начин поставя страната под контрола на най-страшния ни враг. Първата е Мариям наклонена черта Ирини наклонена черта му ражда полугръкът Симеон, който не само, че се учи и възпитава в Магнаура, а после също е оженен за византийка. Но по едно време той започва да се досеща за истинското си бащино наследство, защото на него също му се налага да се възправи срещу народното недоволство, съзряло във всичко случващото се измяна на своите вековни вярвания и традиции, пренесени в жертва пред ултара на гръцкия ортодокс. Както вече отбелязах, населението на Беломорска Тракия и Североизточна България се запознава с християнството много преди тези самозванци, но за умели търговци като тях, всичко, което намирисва на печалба,
вече си струва усилията и затова е решено да се извлече полза дори от чуждата религия. Трансформацията им е поразителна от отявлени многобожници, почитащи възможно всички планети, небесни светила и сноно подземни и подводни сили. Те внезапно се пристрастяват към едно учение, което им остава. www.spirala.net 15. Непознато и до днес това на Назореят Йешуа. В самата Византия тяхната партия успява да наложи гръцки език във всички сфери на живота, затова чрез църковните служби са погърчени цели анклави от Балканите. Нещо повече, успяват да се издействат закон, според който всички свещеници са задължени да носят гръцки духовни имена, затова повечето ни патриарси и владетели се оказват чужденци в собствената си държава. По конюнктурни причини, тези очевадни факти никога не се коментират в средите на професионалните историци, като темата все е отклонявана по посока на накърнените религиозни чувства на шепата тангристи, което е било само видимият връх на айсберга. В духовния живот на дедите ни в края на размирното първо хилядолетие. Май никой не е разследвал задълбочено и реакцията в самата многонационална Византийска империя против гръцката доминация по църковните дела дори сред владетелите на страната, защото знаем, че мнозина от тях са били порицани като еретици. Ариани са били самият Константин Велики, синът му Констанций, следвани от Юлиан, отстъпник. И Валент, а през следващите векове царуват някои иконоборци, арменски военачалници, добрали се до на имперския трон. Под влияние на своите сънародници и манихеи и павликени, те правят няколко сериозни опити да възвърнат оригиналния замисъл на християнството. Става дума за лъв наклонена черта 717-741 наклонена черта и неговият син Константин Ви наклонена черта 751-775 наклонена черта, който е бил толкова омразен на гръцките попове, че му лепват прякора, лайняра, наклонена черта, посеркото, наклонена черта, защото тъкмо това означава купроним. Сред следващите им любимци виждаме лъв Ви наклонена черта 813-820 наклонена черта, Михаил наклонена черта 820-829 наклонена черта и синът му Теофил. Наклонена черта 829-842 наклонена черта, които чрез съборите през 754 и 815 год се опитват да се справят с гръцкото влияние и наложеното от тях отявлено идолопоклонничество. Това понятие включва почитането на разпятието, на което, както знаем, умира самият учител, целуването на ръкотворни икони или ръцете на свещенослужителите, кръвните курбани и други чисто езически ритуали, които нямат нищо общо с неговото учение. Взели надмощие в двореца, гърците въвеждат царската титла Василевс, но най-великото им дело е окончателното отчуждаване на Византия от Рим, след което официалният за империята латински бива изцяло заменен от техния богоизбран език. По това време в духовния живот на тази страна сериозно присъстват александрийските гностици и представителите на техният персийски клон, този на мандейтите наклонена черта на авестийски манда е знание, наклонена черта, спрямо които ортодоксалните отци предприемат най-яростните преследвания, защото тези хора са притежавали и познанията и силата на убеждението в правотата на своето верою. Константин наклонена черта 324-337 наклонена черта не просто им е симпатизирал, защото посвещава новопостроеният по негово разпореждане храм в новата си столица на самата света. София наклонена черта, свещената премъдрост, наклонена черта. Но тя не е била единствената, защото се споменава, че при гоненията на арианите през 380 година, испанецът Теодосий затваря множество техни молитвени домове. Впрочем, Константин Велики установява престолнината си на Босфора, за да може, при нужда, да се опре на своите сънародници, българите, с чиято помощ заема римския престол. Ето текста, който държа да знае всеки родолюбив българин за скитите и лигитите в Долна Мизия и Малка Секития, чиято военна мощ му даде възможност да създаде самодържавието си и да построи Цариград. Константин от благодарност възстанови в земята им Преслав, Плиска, Констанца наклонена черта, бившата Томи прекръстена на него, Бъма наклонена черта и Силистра и им даде особена автономия, тъй че от сега се считаха за федерати, съюзници. Но неговото най-важно дело е възстановяването на епископията на мизийските гети. За тази цел, около 311 година, той възлага на арианина Орфила задачата да създаде специален алфавит, на който по късно същият превежда и самата Библия, без последните четири глави на Стария Завет. Убедена съм, че става дума за глаголицата, която има за прообраз една друга, напълно непозната у нас азбука от 22 писмени знака, създадена от големия гетски философ Етикус Истър наклонена черта от Дунавското пристанище и Струс наклонена черта. Що се отнася до Сребърният кодекс от Упсала, която германците представят пред света за свое духовно достижение, вече е доказано, че той е бил създаден през Хави или Хави век за някои от местните крале, защото се знае, че за тях Светото писание е преведено през Хвек и то от латински.
Орфила напуска този свят през 383 година като епископ на гитите в седалището си в NICOPOLISPRIHEM/NICOPOLIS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 /N
черта, но което някои съвременни учени идентифицират с сегашното село Никюб. За това път няма никакво съмнение, че връх Царевец е бил прочуто светилище на местните ариани. Другите им www.spirala.net16. Молитвени места са били Мадара, Себуряново и повечето култови обекти в Мизия. В случая пак трябва да се вслушаме в думите на доктор Ганчо Ценов, че след векове всички заслуги на епископ Улфила са били приписани на Методий, включително и покръстването на панонските славяни. Както вече отбелязах, за велики компилатори като светите отци на православието, деформацията на фактите или тяхната подмяна с фалшиви е било нищо работа, затова трябва да се пристъпва много внимателно при разчитането и тълкуването на византийските източници, защото в повечето случаите са оцелели именно за да служат за дезинформация. Всички знаем, че Александрийският гностик Ари разбунил духовете на Първия Вселенски събор през 325 година в Никея наклонена черта, сега Изник наклонена черта, свикан, за да се установи единната догма на християнството, но неговият истински грях се е състояло в схващането му, че всеки човек трябва да се стреми към лична интимна връзка с Бог, за да може да узнае, приеме и следва своята персонална задача на Земята в конкретното прераждане. Та, това е истинската причина. Търговците в храма да скочат толкова единодушно срещу него, а не заради пренията му с православните отци за естеството на Бог и неговият син Исус. Разбира се, подобни волнодумия за личния избор на човек за контакт с нашия отец са били в пълен разрез с материализма на гръцкия клир, окупирала Византия, дори защото по онова време тяхната прословута Елада вече е била изцяло в ръцете на варварските нашественици от севера. Така, още с учредяването си ортодоксална църква е превърната акционерно дружество, интересуващо се преди всичко от броя на масата последователи, консуматори на свещи, икони, плащащи таксите за църковните ритуали и източник на други облаги, което се практикува и днес. Нека добавим и неизчислимите печалби от недвижимите имоти, с които майката църква е разполагала и заради чието облаги започва своята непримирима връжда с Ари и всички инакомислещи като него. Впрочем, съществува съществена разлика между представата на Александрийските мъдреци за естеството на Бог и това на представителите на Българската апостолическа църква, но от този момент нататък те всички се превръщат в лични врагове на гърците и затова те подемат с тях война с всички позволени, но преди всичко непозволени средства. Ето как описва действителната картина през Вивек Саузумен наклонена черта Вивек наклонена черта, който в своята църковна история е отбелязал цариградският владика, македонецът и изповядващият вероито на Орфила Демофил бе уволнен и на негово място беше назначен гъркът Григор от Назианс. Той беше първият грък, който в 379 създаде в къщата на един свой приятел една гръцка църквица. Тъй започна погърчването на Цариград, който до тогава беше предимно българско селище. Скитите и лиготите бяха обвинени за неприятели на империята. Тяхната църква в Цариград бе запалена и мнозина загинаха. След нашенеца Юстин наклонена черта 518-527 наклонена черта от Сбедриана на беден за отстъпник на трона на Източната Римска империя се възкачва неговият сестрин син Оправда, царувал като Юстиниан. Наклонена черта 527-565 наклонена черта. През 535 г. със специална новела 11 той утвърждава основаването на прословутата Първа Юстиниана със седалище в Охрид. Един от най-авторитетните византийски хронисти, Прокопи Кесарийски наклонена черта 500-562 наклонена черта, който е бил личен секретар на Гета Велизарий наклонена черта Бели цар, наклонена черта свидетелства, че е близо до наклонена черта родното си село, Бъма наклонена черта Тавризиум царят съгради великолепен град и го нарече Юстиниана Прима за награда на страната, която го е откърмила. Нещо повече, Юстиниан поставя новосъздадената от него архиепископия на равна нога с римската, което означава едно ниво над цариградската, която дързост е истинската причина за опита за свалянето му от трона. Прочутото въстание Ника от 532 е разбунено от гърците, а е потушено от гетите на Велизари, което недвусмислено илюстрира реалната демографска картина и атмосферата на взаимна нетърпимост във византийската столица. Тогава на страната на императора застава и цялата монофизъцки настроена арменска аристокрация, начело с тяхната прословута сънародничка царица Теодора. Първа Юстиниана е обхващала земите на цяла сегашна Албания, Юнийското крайбрежие, Теселия, Белтия и Атика до Коринския провлак, а на север – Македония, Тракия и Средиземна Дакия с център Сердика, както и двете панони, което потвърждава, че през Вивек целите Балкани са били обитавани от близки по кръв хора, независимо от названията, които
им дават тогавашните хронисти, скити, хуни наклонена черта, абари наклонена черта, траки, илири или българи, наричани за полесно, варвари. По заповед пак на Юстиниан, на местото на Константиновата Света София, подпалена от гръцките фанатици, е извисено онова чудо на архитектурата, което и www.spirala.net www.spirala.net 17. Днес удивява гостите на Истанбул. Твърди се, че той е въздигнал около 90 църкви, сред които и нейната съименница насред Сердика, откъдето по-късно градът ще получи настоящето си име. При археологическите разкопки през 1911-1912 година, извършени от Богдан Филов, под сегашния храм са открити основите на две по-стари сгради, като най-долния пласт се отличавал с прекрасен мозаичен пот. На това ниво са намерени монети от периода Виви век, което доказва истинската възраст на нашенската света премъдрост. Нека вметна, че Константин е питал особена любов към Сердика и е наричал «Моят втори Рим», затова първоначално е възнамерявал да превърне нея в балканската си столица, но тракийският Бейзан спечелил съревнованието заради своето изключително географско местоположение. Неслучайно през 3-4-2 година в София се провежда нов църковен събор, следван от тези в Сирмиум наклонена черта Серемска Митровица във Войводина наклонена черта, които, обаче Рим и Константинопол не признават за легитимни. Разбира се, привилегиите, с които Юстиниан обдарил сънародниците си, подлудили. Гръцкото монашество и тяхната партия на сините подновила нескончаемите си борби с зелените наклонена черта партията на българите земеделци наклонена черта, в които те въвличат и всички императори, които, по една или друга причина, се подават на тяхната националистична кауза, въпреки че, сред тях няма нито един етнически грък. На тази цена християнския свят се здобива с една тотално изопачена представа за учението на Назорея Йешуа, а всички инакомислещи еретици са подложени на гонения и репресии. Както вече споменах, през Вивек в арсенала е вкаран и гръцкият език, измесил повсеместно латинския, който се превръща в най-страшното за времето си оръжие за асимилация на балканските народи. Пораженията от тази политика се наблюдават най-вече през следващите векове, когато през Преслав и Киев наклонена черта при царуването на тяхното първо протеже княз Владимир наклонена черта гръцкото влияние прониква чак до Петербург и чрез вековната нерушима дружба между Москва и Атина, зловредното византийско влияние продължава да трови душевността на всички словени. Но, докато тъмната ложа напредва по своят предначертан план, иконоборците монофизитите, богомили, масалияни и павликени също не стоят с кръстени ръце, а преправят пътя на истинското Христово учение към най-западните предели на Европа. Не може да се твърди, че българите са покръстени през век, дори защото е известно, че още през 516 година духовните отци на българската патриаршия със седалище в Сирмиум правят опит за отцепването и кратко, както от Рим, така и от Константинопол, като отказват да участват всички безсмислени по своята същност църковни събори. Но император Анастасий наклонена черта 491-518 наклонена черта ги примамва във византийската столица и ги хвърли в най-мрачния и кратко затвор, където епископите на Южен Епир, Ниш и Никопол умират. Такъв е тъжния край на патриаршията на Илирик, която, както видяхме, възстановява Юстиниан, но с нова столица. Тоест, църковните прения между доминираният от гърци и наложеното от тях православие и българите причислени към арияните имат свои дълбоки, вековни корени и те не стихват дори през хъха век. Честните българи никога не трябва да забравят имената на участниците в епичните църковните борби за независимост от гръцката патриаршия в истанбулския квартал Фенер, наклонена черта фанариотите наклонена черта, чието свидни жертви стават Неофит Бузвели, Иларион Макариополски, екзарх Антим, заточен в Мала Азия заради своята неотстъпчивост пред нейния диктат и много, много други български светци. Най-неприемливото за гърците се оказва нашето упорство да изповядваме християнството не просто по своему, а на нашенския си, църковно-словенски език, наречен така столетия преди поръчковото и скоростно изнамиране на българската азбука от братята Константин и Методи. Техните жития, пълни с противоречия, събрани в панонски легенди, са класически пример за компилаторския талант на апологетите на ортодокса, но от тази брошура не става ясно. Нито защо, нито по чия поръчка се налага създаването на нова азбука при наличието у нас. На глаголицата и руниката. Великият Раковски също е бил крайно подозрителен по отношение на широко разпространената версия, защото пише, при такива необорими доказателства мнимото изобретяване на българската писменост от Кирила и Методия чак в 9 век, пада и остава като една чиста басня, оплетена от свещенството под влияние на гърците, кои всякога са искали да затеят и изтребят всичко друго, що не е тяхно, и да остане на света всичко елинско. При толкова изопачение на нашето минало няма нищо чудно, че при споменаването на името на богомилите, дори добре образованите ни съвременници гледат неразбиращо или се
www.spirealata.net www.spirealata.net 18. Изчервяват за безкрайните главоболия, които тия непримирими в заблудата си хора са създали на хрисимите и образовани гърци. А че нещата не са били такива, каквито ни се представят, личи дори от упреците, които споменатия вече презвитър Кузма отправя към своите колеги за техния разпътен живот, нямащ нищо общо с христовите проповеди. Проклетията и клетвите на духовният наставник на цар Петър Патриарх Даниил постигат обратния ефект и тласкат все повече българи към редиците на благочестивите богомили и техните скромни и обаятелни водачи. По-късно, по модела на обличителните слова на Кузма, всички техни хулители наклона на черта Евтимий Загавин, Теодоси Търновски, Теофил Търновски и други наклона на черта не си правят дори труда да го разграничават от привнесените у нас малоазийски течения, а ги порицават с еднакво омерзение, а интелектуалката Анна Комнина ги характеризира просто като зараза. Но нека се върнем в българския двор по време на Петровото царуване, където ситуацията се компилира до такава степен, че на няколко пъти той решава да абдикира, но го спира категоричният отказ на брат му Боян да го замести на трона, което подсказва, че този добряк е бил съвсем наясно с незавидната си роля на византийска марионетка. По време на неговото царуване в българския двор дефекто се разпореждат съпругата му, която снове непрекъснато между Преслав и Константинопол за растуха и нови инструкции. Войчо Мукеворг се усупал. Същият, веднага след коледните празници на 933 година, въпреки категоричните протести на Петър, предприема първите арести и убийства на еретици. Предполагам, че този изверг е получил прозвището си се усупал именно след тези изстъпления, защото на изопачен арменски сърсапели означава страшилище. Тогава в клопката му попадат 17 богомилски водачи, сред които и самият Богомил. Опрекнати във всички адски грехове, те са измъчвани и екзекутирани по методи, каквито по-късно светата римска инквизиция възприема наготово от нас. По време на тези репресиите Боян е отсъствал от Преслав и до завръщането му движението. Дава първите си жертви, като на косъм е висял живата на самият Богомил. При тези обстоятелства магът свиква незабавен висш богомилски съвет, на който от учредителите присъства само Никита Странник, за това се налага избора на нови водачи. Така на историческата сцена излизат презбитерите Лазар, Антони и други съвършени, които незабавно са разпратени по света, за да не прекъсне светлото дело. В присъствието на брат си Петър и патриарх Даниил, Боян остро порицава се усупал за нечовешкото му отношение към арестантите и по този начин за известно време гоненията биват преустановени, затова в началото на 934-та 8 други наставници поемат към Хърватска, Унгария и Франция, сред които Оправда Будимски и Оправда Марсилски, увенчан с високата чест да е признат за ПРФО, учител на албигойците. Звучи невероятно, но към императорите еретици е принадлежал и старият приятел на мага, Константин Ви Порфирогенет наклона на черта 913-959 наклона на черта, който израства до ранга на богомилски презбитър. Същият, прито си възкачване на престола през 947 година, прокарва закона за незабавното и безвъзмездно връщане на всички заграбени от богаташите селски имоти, и още един, при който, при отчуждаването на земите наклона на черта, селените наклона на черта имат предимство при закупуването им. Не по-маловажен е неговият закон за неприкосновеността на войнишките имоти, който им осигурява необходимите средства за препитание и въоръжение, подкрепен с забраната да не могат да бъдат отчуждавани при никакви обстоятелства. Ясно е, че за подобни грандиозни прогресивни за епохата си промени е бил способен само човек, закърмен с един от основните богомилски идеали, този за равноправието между хората. Впрочем, най-вероятно Константин да е държан с десетилетия далеч от законно принадлежащия му трон именно заради принадлежността си към богомилските среди, защото и останалите му действия доказват това. Още с възшествието си той назначава Никита Странник за свой магистър, Василий Византиец за управител на двора, а Светомир Македонец е въведен в щаба на наемните войски на империята. По негово разпореждане 123-ма преписвачи работят денонощно по превода и издаването на Бояновите легенди, предназначени за съвършените и избраните в самата Византия. Освен всичко друго, той става кръстник на киевската княгиня Олга, но не за канонично християнско кръщение, а за приемането и кратко в средите на богомилите. Тя е внучка на Борис и дъщеря на Канхрасате Владимир наклона на черта 889-893 наклона на черта, която на www.spirealata.net www.spirealata.net 19. 11 години е изпратена в Киев като съпруга на варяга Олег, след чиято смърт се омъжва за метежният български принц Угорлъчин. Той пък е прекръстен на княз Игор, за да се забрави, че сме създали дори държавата им. Някъде бях споменала за вечните руски комплекси за малоценност спрямо нас.
Надживяла и него, тя управлява руският каганат до пълнолетието на невръстния си син Борис, когато същите фалшификатори са преобразили на Светослав Егорович и който никога не става християнин. Като най-влиятелната владетелка на своето време, за Олга е било съвсем естествено да се присъедини към новото духовно движение, учредено, при това от братовчет и кратко Боян. Въпреки своята изключителна популярност през средновековието, по-късно. Всички сведения за тази изумително разкрепостена жена са старателно заличени и за това почти не се знае, че през 956 година в Константинопол заедно с нея към богомилството преминава цялата и кратко свита придворни дами, други дворцови служители, както и придружаващите е 44-ма видни киевски търговци. В този тържествен момент до нея застава духовният и кратко наставник, големият богомилски водач, презбитър Григорий наклонена черта, епископ Мизийски наклонена черта, който след смъртта си също е канонизиран за светец, но след хвек името му изчезва от всички жития. Това откритие принадлежи на княз Михаил Оболенски, който, като завеждащ главният архив на Руското външното министерство в Москва, е имал свободен достъп до строго секретни държавни документи. Според господин Асен Чилингиров, този наш забележителен, но обречен на пълно забвение сънародник, презбитър Григорий е човекът положил основите на книжовността на Русия, свързана с нагаждането на книжовния език на Преславска. Школа към руските условия. След кончината на княгиня Олга през 989 година Киевска Рус попада в пълна икономическа зависимост от Византия. Тогава срещу 15 кантара злато, синът и кратко Борис наклонена черта Светослав наклонена черта напада и изпепелява родината на майка си, но окончателната си победа империята реализира при неговият син, княз Балюмир наклонена черта Владимир наклонена черта, който на всичко отгоре се сродява с съдиста Василий, българоубиец, и му става послушен роб. Като връх на демагогията, на всеки 11 юли православните отци отдават почит на великата княгиня Олга, напълно наясно с разказаното до тук и с нейните сладкодумни проповеди против тях, както и с задкулисните и кратко преговори с папата за евентуалното преминаване на народа и кратко към католицизма. През 959 на византийския трон сяда синът на Константин V, Роман, който, за съжаление, по нищо не прилича на своят еродиран баща, така че първата му грижа е да предаде в ръцете на гърците неговите съидейници. Тогава в тъмниците на Исавранина, наклонена черта Лъв 717-741 наклонена черта. Умира византийския аристократ Андроник Тирски, а през 961 кладата поглъща и Василий Византиец. При посещение в затвора, за да насърчи арестуваните си събратя Боян е заловен, бит и само авторитетът му на родственик на двата двора го спасява от смъртта, затова пък другите мъченици са обезглавени, а телата им хвърлени в Босфора. След кратко и безславно властване Роман умира и на 6 август 963 в храма Света София за император е коронован един виден военачалник от арменския аристократичен род Фока царувал под името Никифор наклонена черта 963-969 наклонена черта. Първоначално той също симпатизира на новото движение, затова налага нечувани до тогава ограничения на несметните богатства на гръцките манастири и църква и забранява изграждането на нови такива. Никита Странник е възстановен на високия си пост във византийския флот и през 965 година той успява да отвоюва от арабите остров Кипър, като по този начин освобождава основата от него тамошна богомилска църква. После се втурва да отвоюва Малта и Сицилия, но попада в плен и е откупен от самият Никифор срещу меча на Мохамед. Тези подробности изглеждат маловажни само на пръв поглед, защото те илюстрират истинските взаимоотношения между тези двамина мъже, но въпреки неоспоримите заслуги на Никита към империята и явното уважение на императора към него, последният го съсича със собствената си ръка, когато епископът го порицава на всеослушание, че подстрекава Светослав Егорович да нападне България. Както знаем, византийския план успява и той разорява Добруджа и Тракия, като най-жестока е разправата му пловдивските павликени, което загатва недвусмислено за намеренията на платеца на тази кампания. Но сред първите жертви на нашенския юнак са богомилите от важното по онова време дунавско пристанище Преславец, където са заловени и убити множество боголюбци. Тогава в пламъците на кладата насред Доростол наклонена черта Силистра наклонена черта умира и самият Петър Осуговец. Набезите на прословутата византийска марионетка докарват на чичо му Петър. www.spirealata.net www.spirealata.net 20. Апоплектичен удар, от който той умира на 30. 970 година. Тогава по сведения на Симеона Антипа, над удара на царя се появява астралният двойник на мага, който по онова време физически е в Константинопол, което подсилва още повече мълвата за неговите паранормални способности.
Друг неизвестен исторически факт е, че към богомилските среди е принадлежало и цялото семейство на Комитопол Никола, бащата на Аарон, Давид, Мойсей и Самуил, които са били отлъчени от движението от самият Богомил, заради подозрението, че възнамеряват да отцепят македонския край от трона. Според изследванията на Борислав Иванов, те също са потомци на Билик, Кубер и Кавхан Избул. Както знаем, по ирония на съдбата, именно цар Самуил наклоне на черта 991-1014 наклоне на черта и синът му Гавраил Радомир наклоне на черта 1014-1015 наклоне на черта успяват да съхранят българщината в югозападните покрайнини на страната десетилетия след 972 година, когато Йоан Цимисхи добавя Мизия и Тракия към империята. Това, че Самуил е бил убеден богомил, свидетелства написаният по негова заповед воденски надпис, наклонена черта, впрочем, вече унищожен, наклонена черта, Трес, който директно се призовава към свобода от проклетия Сатанаил, идващ от Цариград. Има и друго, втората вълна гонения през 969 година Кеворг се усупал предприема воден от личната си неприязън именно към тях, което потвърждава както техния знатен происход, така и величието на Кавхан Избулското дело. Тогава в манастира Света Параскева са заловени и след продължителни мъчения умъртвени Михаил Унгарец и Теодор Преславски заедно с други близо 200 верни. През есента на същата година е изгорен и Светомир Македонец, а няколко дни по-късно, пред очите на много презвитери, верни и оглашени е посечен Хамерун Добровницки. По време на тези гонения, дългата ръка на Ичирго Боила едва не скръпчва и самият Боян, който, обаче, успява да се изплъзне и намира убежище в Константинопол при следващият император, Йоан Цимисхи наклоне на черта 969-976 наклоне на черта. В продължение на няколко месеца отношенията им вървят добре, но в ранната утрин на 17 февруари 970 година Боян е удушен в покоите си от един нубиец, който хвърля трупът му в Босфора. Специален пратеник донася в Преслав неговият пръстен печат, за да го предаде на двойника му Богомил. Самият той попада в ръцете на Саусупал близо година след смъртта на мага на 15971 в и изгорен публично насред българската столица, като преди това пред очите му показно са екзекутирани над 400 от съидейниците му. След няколко месеца, на 17971 на същия площад от този свят ще си отиде и последният от големите Симеон Антипа, за да се прероди, както казах, след около 1000 години пак в България като един от нашите най-изявени езотерици и интелектуалци професор Николай Райнов, чието занимание е пак изкуството. Скончината му завършва първия български етап на тази космична духовна вълна и се дава тласък на втория, неговото естествено продължение в цяла средновековна Европа, а после и в останалия свят, за да го обнови и очовечи. Така 972-та е приета за финална за богомилството у нас. За приблизително 44 години ръководителите му от двамата архиепископи, всички епископи и пресбитери се умяват да изградят такава стабилна структура от църкви на новото учение по света, че после в продължение на векове сумът и папи и патриарси полагат неимоверни усилия, за да ги ликвидират, ако не искат да бъдат катурнати от позлатените си тронове. В техния арсенал срещаме всички адови приеми от изопачаването на историческата действителност и масовите убийства, до опитите за пълното заличаване на спомена за хората, двигатели и реализатори на този Христов импулс учение, което разрушава цялото съществуващо устройство на света, както го характеризира граф Лев на Толстой. Всички почтени и пробудени хора от Евразия откликват на духа на богомилите и се мобилизират, за да отласнат живота на един оборот по-високо по безкрайната спирала на еволюцията. За голямо съжаление, социалистическата наука така и не успя да открие в богомилството нищо друго, освен някакъв социалния бунт, докато от оцелелите оригинали, реликви на съвременните езотерични общества, става ясно, че нещата са имали и втори, посложен план. Тогава някои боголюбци са достигали до такова съвършенство да събуждат кундалини, когато наричали червеният змей. Според тяхната символика, той имал деветима синове, т.е. девет метода, чрез които, с негова помощ, човек може да се възроди. Става дума за www.spirala.net www.spirala.net 21. Добродетелите творчество, изразяващо се в общополезна работа, тайната наклона на черта безмълвието, наклона на черта, милостта наклона на черта към всички живи същества, наклона на черта, миротворство, законите наклона на черта, стриктното спазване на догмата наклона на черта, огънят наклона на черта, топлосърдечието наклона на черта, притчите, познаването на тяхната истинска същност, всички проявления на красотата и смиреното приемане на страданието, като важно условие за човешкото развитие. Първичното Божие Слово те наричат Авенир, затова червеният змей бил сянката на Авенир. Нашите богомили са притежавали свой крайно оригинален календар и зодиак, чието знаци са назовани синовете на Яков.
В техните среди са извършвани следните седем тайнства: духовно кръщение, наклонена черта, без потапяне във вода, наклонена черта, миропомазване, причестяване, покаяние, брак, свещенство и елеосвещенство, които оформят седемте ключа на есейските посвещения, наречени от Йоан Богослов седемте храма. Сред тях се практикували взаимната изповед и разкаянието за сторения грях или зло. Пред цялата общност, а в края на всяко богослужение, дедецът разчупвал и раздавал хляб на присъстващите като сакрален израз на братството. Но за отбелязване е, че при тях на фората няма смисъла на ежедневният хляб на същен, а символизира надсъщното Божие Слово, предназначено да храни душата. Есеите и богомилите са отричали кръста, не само защото по своята същност той е уред за инквизиция, при това за най-отявлени престъпници, а преди всичко, защото на него е загинал техният любим учител. Според тях, всяко прекръстване му напомняло нечовешките мъки на разпятието, а рисуването на образите на Бог, Господ, Белгородицата и другите светии според вижданията на простосмъртни хора, се възприемало като чисто кощунство. За най-големи пороци в техните среди се смятали месоедството, пиенето на вино и приемането на други опяти, ругатните, кражбата, лъжата, мързелът, безотговорността, провокирани от бесът на Аза и, забележете, скръпта, която не просто отнема радостта от живота, но влияе негативно и на околните. Учителят Бейнса Дуна обяснява пораженията от лъжата са следните думи: защо не трябва да се лъже? Защото при лъжата човек скъсва връзките си с Бога, с Христа и с напредналите същества и с това поставя пречки за своето духовно издигане. При лъжата се образува една астрална експлозия, понеже мисъл-формата на лъжата е в противоречие с истинския факт. И тази експлозия действа разрушително върху този, който е излъгал. При лъжата се променя химическия състав на кръвта. Просто няма как по-просто да се обясни връзката между морала и духовното здраве на човек, което се отразява пряко на физическото му тяло. Липсата на каквато и да е лична собственост, господари или роби е превръщала дуалистите в единствените свободни хора в онези мрачни времена. Тъй като по своята същност богомилското учение е холестично, падението на един човек в техните среди се е възприемало като позор за цялата общност, а това е толкова авангардно сващане, че остава непонятно дори за повечето ни съвременници от последните разпътни поколения, които израстват с убеждението, че човеку всичко му е позволено, при това безнаказано. Богомилският идеал за всечеловеческо равенство и братство ще бъде реализиран при бъдещият синархически обществен строй, в който ще се възцари не просто взаимната, а божествената любов между хората. Синархията представлява абсолютният антипод на анархията, която вилня с пълна сила по време на мрачната калиюга, наклонена черта, материалната епоха, наклонена черта и която, слава Богу, вече отстъпи своето място на Сетя-юга, наклонена черта, слънчевата, наклонена черта и въпреки, че ние все още не можем да усетим нейното благотворно влияние. Уверявам ви, че камо след няколко столетия човечеството ще заживее според богомилските идеали. В космоса, който обитаваме, всичко е взаимосвързано, затова пак според думите на учителя, още в старото българско царство тогавашните водачи изгониха богомилите, които бяха носители на едно велико учение за реформирането на живота и социалния строй по най-идеалния начин, но за това изгонване българите платиха с петвековно робство под турците. Защото когато един народ не приеме великото, божественото слово, което му се праща от провидението и не приложи това велико слово в живота си, бива изоставено да понесе последствията на своята неразумност и тогава го постига най-голямото зло. Тоест, там където не се цени светлината, се настанява мрака. А ето мнението по този въпрос на феноменалната Слава Севрюкова. Богомилите са избивани невинни като агнета по време на злополучния цар, узурпатора Борил, сринал духа на държавата. Според нея, те не са атеисти, а изпреварили времето си реформатори. През 1211 година недостойният племенник на цар www.spirelata.net 22 Калоян Борил свиква в Търново голям събор против еретиците, на който те са анатемосани, водачите им инквизирани, а населението на цели села пропадено голо и босо от страната. Но именно чрез неговия синодик до нас са достигнали имената на личният ученик на Богомил, Михаил, на Тодор, Стефан, добри и последователите на лечителското дело на Василий Връч, Петър Тихик и Никита, както и на още много други благочестиви хора. Единствената молитва в богомилските среди е била «Отче наш», а най-уважаваното четиво – Новият завет на Библията, защото старият те възприемали като символ на злото, дори заради шовинистичните юдейски внушения, но преди всичко, заради е Мойсеевият призив към отмъщение – око за око, зъб за зъб. Богомилската литература може да бъде разделена на три основни дяла. Към вие трябва да отнесем каноническата, тайна книга, наклонена черта, Свети Йоановата книга, наклонена черта на Йоан Богослов, наклонена черта Орелът. От Новият завет, наклонена черта,
както и неговото откровение, наклонена черта, Апокалипсис, наклонена черта. Ръководителите на движението носели винаги със себе си четвероевангелието, което знаели наизуст и чрез, което просвещавали своите следовници. От старозаветните текстове били използвани само Псалтира, Откровение Исаево, Откровение Берухово и книга на Енох, за която се споменава и в Всеимеоновия сборник от 915 година, преправен на Светославов. На място стоят творбите на Боян и останалите богомилски апостоли, чието жития и дела са били обезсмъртени в творбата Апостол. Академик Владимир Цонев приписва на Боян написването на Великата история на българите, в който той извеждал нашия произход от Хиперборея, Атлантида и Ариана. Преди имената на Атила и Крум се споменавало името на вавилонския цар и законодател Амураби наклонена черта Хамураби наклонена черта, което едва ли е случайно. По принцип неговите творби са групирани в два основни раздела – Мироздание, в шест части и учението наклонена черта пак толкова наклонена черта. Оказва се, че в наши дни оригиналът на богомилски легенди, написан още през ноември 928, се пази като светиня от рицарите на Малтийския орден. Другите му известни заглавия са 12-те книги за брака, Сетефанит и Изнилът, Правила за аскеза и усамотение, а начертания наклонена черта чертеж наклонена черта на скинията е бил украсен с 8 авторски рисунки. Неизвестна е съдбата на неговите беседи и коментарите към тях. За илюстрация на дълбочината на мисълта и знанията на Боян ще ви представя само няколко цитата от богатото му творчеството «Умът живее в миналото». Душата търси бъдещето. Само духът живее в настоящето и затова управлява и миналото и бъдещето. Само човешкият дух е устроен да издържи истината. Другите тела са неустойчиви и затова истината може да се разбере само с духа. Когато се движиш по чужд път, ти изгубваш своето ръководство и не можеш да общуваш пълноценно със своята душа. Само със своята необятна любов се приближавам към тебе и само тогава разбирам живота. Или всички явления имат тайно ръководство и това аз наричам свято начало. Между множеството си други ангажименти, неуморният Симеон Антипа успява да напише и илюстрира Слово за чудесата, която сега също се съхранява в Малта. Други негови творби са История на милостта Божия, Книга за качествата, Теория на милостта Божия. Под диктовката на Никита Странник той записва 4 увещателни слова. За отдавна унищожени се смятат езотеричните тайни на червенокосите, които са мистериозните пеласги, заселили се на Балканите непосредствено след потъването на Атлантида. Явно на тях е била посветена и прабоговете на Лимнус, а в бащата той тълкувал елевзинските и делфийски мистерии и тъна, т.е. все области и теми, от които съвременните историци си нямат и най-бегла представа. На гностика Хамерон Дубровницки се приписват книга за вселенския аспект на Тайната вечеря, Енигми за чашата, наклонена черта за Светия Грал, наклонена черта, познат ни от препис от Хвек, книга за домовете, отнасящ се за еврейския зодиак и допълващата я, книга за кръговете. Царицата на Сеаба и други безценни езотерични творби. От друга страна, денномесечен указател на Петър Осоговец е бил посветен на богомилската астрология и по него нашите науки, деди са изучавали планетите от Слънчевата система и другите съзвездия. Той е сочен за авторът и на Митърствата на душата. www.spirata.net www.spirata.net 23. Модернизиран вариант на пеласгийското предание за 12-те подвига на Херкулес, т.е. преминаването на Слънцето през съответните зодиакални знаци. Марк Середецки, в сътрудничество със своя учител Теодор Преславец, написва беседи тълкувания на Апокалипсиса, на Йоан Богослов и на други богословски текстове. Смайващите окултни знания на жената, заела първа високият духовен пост на богомилски епископ, Михаил Унгарец проличава дори от заглавията на нейните творби, Тирса и Багреницата, наклонена черта за 7-те богомилски посвещения, наклонена черта, Змията на дървото, Одежди на сиянието и За небесната жена, илюстрирани пак от Симеон Антипа. В един руски документ от Хави се споменава за трима творци на еретични книги и това са Поп Богомил, Сидор Фрязин наклонена черта, Французинът наклонена черта и Косей, цар на Фригите наклонена черта, Траките наклонена черта, чието име прилича на това на князът на Горна Панония Коцел Вавал в своето княжество Кирило Методиевата азбука. Към явит литературни творби спадат множество интерпретации по библейски текстове с неустановено авторство като Адам и Ева, Детство Исусово, Прения на Христа с дявола, Таверяцкото море, Разумник, А, който представлява наставление в диалогична форма. Наклонена черта въпроси и отговори наклонена черта, познат в поне 20 гръцки варианта. Много любопитен паметник е български апокрифен летопис, в който пророк Исаия разказва как заселването на Добруджа от българите станало по повелята на бог Кървуна, гарванът пратеник на боговете от секитската митология, за когото вече стана дума.
В Бесарабия и Украина има множество преписи на богомилски легенди и другите цитирани творби, защото заради интернационалния характер на движението между хихави век, освен идеи и опит, между различните народи е текла и ускорена обмяна на книжнина, при това преведена на съответния език на страната, в която ще се проповядва. Именно тя дава огромно предимство на богомилската пред латинската и гръцка църкви, за по-голямата част на чието паства Христовото учение си остава неразбираемо и респективно чуждо. Широките мащаби на разпространението на новото духовно движение доказват, че ги е направлявала велика небесна сила и че не само българите са имали проблеми с, в повечето случаи, на сила на тръпеното им християнство. Така космичният план етап от нашето съзряване ще премине като мощен ураган през душите на средновековното човечество, за да го пречисти и обнови. В самата Византия двубоят между Бог, Творец и Неговата сянка, Сатаната протича не по-малко ожесточено, отколкото у нас. Съхранен е спомена за обаятелният епископ на цяла Тракия, Марко и този на Мала Азия Йоан Чурила. Там на вълка в устата през хвек загиват философа Йоан Итала, Нил, Влахернит и други врагове на ортодокса. На 1-1-1-1-1-1 година, по заповед на Алексий Комнин наклонена черта 1081-1118 наклонена черта насред хиподрума на Константинопол е изгорен близо 80-годишният Василий, врач, считан за един от последните ветерани на нашето движение. В края на хъха век неговият велик дух също се преражда в България като Петър Димков, за да лекува телата на своите съвременници, но свързано с душите им. При царуването на Емануил Комнин през хвек репресиите са особено жестоки и дуализмът дава нови свидни жертви, сред които има и доста монаси противници на гръцките. Виждания за Бог и начина на неговото почитане. Тогава е убит големият византийски писател. Авторът на Господни златни слова Константин Хрисомала, Георги Памфил, Нитон, Климент, отец Леонти от Кападокия и много други. У нас, под влияние на преселниците от Мала Азия, се обособяват две основни течения на крайните и на умерените дуалисти. Богомилите спадали към втората категория, като само населението по поречието на река Драговищица наклонена черта Кюстендилско наклонена черта се отличавало със своя радикализъм. По принцип, в Осоговския край имало голяма концентрация на църкви на новото движение, начело на които стоял епископ Гавриил Кратовски. Неговото прозвище, както и на другите ръководители иде от града, в който е било седалището им в случая град Кратово. След кончината му на този пост го заменя Гамалиил Кратовски. Нека припомня, че именно по тези места е извършено прословото покръстване на Борис, което може да се тълкува и като вкарване в кошарата на най-упоритите дуалисти. В богомилски книги и легенди, акът и кратко, Иванов споменава и за Йоаким. Сарандапурски наклонена черта Осоговски наклонена черта служил в едноименния манастир, който отстои на 3 км от www.spirealata.net www.spirealata.net 24. Македонското село Котогерци и на 20 от Кюстендил. Има сведения, че той е дошъл самият цар Калоян наклонена черта 1197-1207 наклонена черта, за да отнесе в Търново светите мощи на Гавриил Лесновски наклонена черта Кратовски наклонена черта. Знайно е, че той не просто е симпатизирал на богомилите, а имал амбицията да наложи това учение като официална религия на цялата страна, заради което скоропостижно е ликвидиран. По този повод професор и кратко, Андреев пише, еретиците наклонена черта богомили и павликени наклонена черта също се радвали на уважението на цар Калоян, който ги имал за съюзници и нито веднъж не ги подложил на гонение. Така, например, при обсадата на Пловдив през 1205, въпреки яростната съпротива на местните гърци, той успява да влезе в града заради активното съдействието на местните павликени, въдворени тук от Йоан Цимиски наклонена черта 969-976 наклонена черта. Но това този не е единственият случай. Когато дуалистите сътрудничат на враговете на Византия, защото Григорий Острогорски пише как старите раздори на верска основа между Константинопол и монофизитското население на изтока значително улесняват персийските завоевания. И още нещо любопитно, религиозният кипеж в източните провинции дава силен тласък на арабските завоевания, както някога е спомогнал за персийските. Ето и над това си струва да помислим. Впрочем, Иван Асен наклонена черта 1218-1241 наклонена черта също е бил упрекван от официозите Рим и Константинопол заради евните си симпатии към еретиците. Антон Глогов го възхвалява с думите, благодарение на него тогавашното велико българско царство е било царство на истинско вътрешно братство, без вражди, без неправди и без насилия. През 1230 година след победата си на Теодор Комнин при Клокотница, воден от богомилския морал, той пощадява живота на пленените византийски войни, заради което човеколюбие, според думите на Яков. Енакиев, Солун, Дубровник и много други крепости отварят за него вратите си и го посрещат с почести.
Когато през хави век Сарандапурския манастира Запада, тогавашният му игумен се обръща за помощ към населението на град Дубровник, чиято богомилска църква, както видяхме, е учредена от самият Стефан Венецианец, което говори за традиционна близост между двата богомилски центъра. Академик и кратко Иванов акцентира върху факта, че и до днес в Осоговието са се съхранили села с емблематични имена като Еремия, Богослов и Котогирци, към които можем да добавим Старозагорското Богомилово и тези от Североизточна България, Богомилци, Богомилско и Боян. В близост до Осогово и Лисит се намира и изумителния Земенския манастир, чиято църква от хвек безспорно е бил богомилски храм, което личи дори от името на патрона му Свети Йоан, Богослов, а и защото кубичната му форма дублира изцяло огнепоклонническите храмове. Неговият прост каменен олтар съответства на мирогледа на хора, отдаващи по-голямо значение на вътрешния смисъл на вярата, отколкото на формалната и кратко изповед. Тук присъства и Света Анна, която съпътства любимият Христов ученик, и на остров Патмос, където той написва Откровението, превърнал се в Библията на всички езотерични движения. По-късно около пещерата, в която той пребивава, възниква манастира Света Анна. В босненския град Травник, също прочут богомилски център, е реставриран един олекотен вариант на подобен молитвен дом на огнепоклонниците, а едно друго негово подобие наречена пиростията, все още може да се види в центъра на Дидимотихо наклонена черта Димотика наклонена черта. В Люти Брод по Искърското дефиле са открити руините на раннохристиянска базилика, която, явно, също е бил богомилски храм, защото капителите и кратко са украсени само и единствено с растителни и животински орнаменти, а кръстовете са равнораменни, какъвто е класическия вариант на този сакрален символ. Където и да го срещнете, можете да сте сигурни, че това е нашият български кръст, а не онзи смъртоносен уред пропит с кръв и наложен ни с подлост. И лъжи. Близо до сегашната граница между Македония и Косово в планината Пчински Кузяк има село Недокръщеници, което име е пряко свързано с богомилското отрицание на кръщението чрез потъпяне във вода, за сметка на съзнателното приемане на Светия Дух тогава, когато душата е вече готова за това. През хъхави век в този район се е подвизавал схизматика Прохор Пчински наклонена черта Пчински наклонена черта, смятан за един от най-верните сподвижници на Иван Рилски. На всеки 15 януари ортодокса почита неговата памет, заедно с тази на Гавриил Лесновски и един друг прочут богомилски водач от този регион, Йоаким Осоговски. Парадокс или не, те понеса. www.spirealata.net www.spirealata.net 25 Били нашенци, докато 3/4 от светите, на които българите са принудени от векове да се кланят, са непознати чужденци. В романизираната си история, пътят на тайната богомилска книга Благой Ранов представя Осоговието като могъщ природоенергиен център, който явно е така, щом дуалистите са го превърнали в свое средище. Антон Глогов пък пише, че някога по пътя от Казанлък за Търново е имало село Червените попове, понеже някога там е имало голямо училище за подготовка на богомилски свещенослужители за Северна и Южна България. Според думите му в началото на хвек това име е било променено, за да се заличат и последните спомени за дедите ни отдали своя живот на Бога и братолюбието. Французинът Шарл Емолиния също споменава за множеството училища и университети, в които, освен доктрината, подрастващи и напреднали изучавали от литература до различни лечебни практики. Впрочем, учащите се в богомилските среди са били обект на особените грижи и за това били възпитавани изцяло в духа на Христовите идеи, като специално място за формирането им като пълноценни хора, заемала благотворната окултна музика.